го делегата с костюма до тунела. Ето го там. Значи той няма как да е видял какво се е случило в тунела. Тук мисля, че няма да има спорове. Абсолютно никакви спорове. Ние за това го повикахме, защото констатирахме това нещо и когато дойде на нашата среща, на второто заседание, той изрично каза, че ги е съпроводил, значи видял вземането на съндъчето и в момента, в който те са влезли в тунела, той е спрял да гледа изобщо. Той не знае оттам насетне какво се случило в тунела. Това не пишеше първоначалните показания. Първоначалните ние останахме с впечатлението, че той е бил свидетел на всичко, което е видял и затова го повикахме, понеже видяхме на кадъра, че седи отвънка, гледа изобщо. Той не знае оттам насетне какво се случило в тунела. Това не пишеше първоначалните показания. Първоначалните ние останахме с впечатлението, че той е бил свидетел на всичко, което е видял и затова го повикахме, понеже видяхме на кадъра, че седи отвънка, гледа изобщо. Той не знае оттам насетне какво се случило в тунела. Това не пишеше първоначалните показания. Първоначалните ние останахме с впечатлението, че той е бил свидетел на всичко, което е видял и затова го повикахме, понеже видяхме на кадъра, че седи отвънка.